Изложбата «Своя пътека» беше открита тази вечер в галерия Петко Чурчулиев, Димитровград. В нея участват Благой Господинов, Владимир Запрянов, Павлина Копано, Ради Радев, Стефан Чурчулиев и други известни имена. Вие участвате с две творби в годишната изложба тук в Димитровград. Кажете ни малко повече за тях. Това са две работи, които са от пленер от тая година от Бълчик. Пленерни неща, по-малки, така че да можем все пак да направим място за повече колеги. Какво изобразяват картините? Ами едната е единия морски пейзаж от Бълчик, а другата е от Бълчик, ботаническата градина Бълчик. Това са всъщност вашите последни произведения, които сте направили? Не последни, но са от това лято. Това да събереш толкова много автори на едно място е голямо предизвикателство, но сега като наредихме изложбата, много добре според мен се получи. Всеки автор си е достатъчно разпознаваем вече с и като стил, и като начин на изразяване, и като послание, което отправя с работите си. Освен картини, рисувани с различни техники, в експозицията могат да се видят още графики, дървени и каменни пластики. Много приятна изненада са младите ни творци, които сега се включват, някои за първи път, някои за втора година участват. Те са току-що завършили в академията или в Велико Търново. Така изключително смели послания представят с творбите си за тяхната крехка възраст и опит. И аз като галерист съм много доволна, че първите им стъпки ще започнат именно тук от нашата галерия. Изложбата ще остане на разположение на жителите и гостите на Димитровград до 15 януари.